して嫌いな、そっちに来て。あ、好きなのよ。あーね、ほら。あ、好きポーズね。Underground。Sound。I'm a good fat type of music. Ska? I'm a good? Ska? Dobre, И в този епизод с мен е Бай Орлин, който плюскаха и две до мен. Шигам са. Не стига за тази печага. О, стънц. Не може така, нали? Мишки. Опа. Баска манаците, бат. Квиете и ся. Вие са, вие. О, визнете му, че тази гава са. Миналият епизод беше по-забавен, защото имах какво да казвам. Показали сме се изчерпвам, ай се тая. Така. А тук трябва да я покажем малко хубави работи. Е, точен, точен. Опа, всичко. Але, сега, добре. Але, май готова цигански марш, защото... А, на рок парти. О, гъде, този го мраза. Не, че го знам кое е, ама... И добре... Почва ми е с някаква брица в трабанче. Така. И сега тръгваме. Сега про инфернос. А, така. Така. Добре, нам съм хиперточен. Я не съм. Фака, мода. Добре, още един процес е пром. Баси, фак някакъв човек. И без ти няма кога да кажа майна. И тръгвам, тръгвам. И сега какво ще направя? Какво ще направя? Нямам тук какво ще дай. Добре. Защо винаги така става? Гаси стигам с кейл мап. Гледай, тук сминавам. И то са фъка. Инферно ще се взимам. Пускам нитрото. И минавам да стънка дупка. Баш пъка. О, на лайц. Добре, на лайца пром да го мина, това не е трудно. Сега съм хипербот. Така. Както бих казал, но стига за мен да си поговорим малко за Орлин. Това е едно дебе момченце, което си плюскаха и вер. За кеф. Май ще го знае. О, what the fuck, I'm fucking god. Точно не знам какво да говоря, затова... Да я знам какво ще правя. Така. Е, сега следващото. А, така, е така. Тук пак взимаш нито. Е, така. Фака, ма. What the fuck? Защо казвам сам това? Добре. Да си поговорим малко. Както знаете, аз съм президент за фирма за... Сега казвам президент за фирма за Орлин. Но аз съм президент на фирма за хайвер. Произвеждаме всякакъв вид хайвер. От зелен хайвер. Опа. От зелен хайвер до... Черен хайвер има малко тръпчив вкус, който усещате веднага в устата си. Зеления. Много вкусен всъщност. Едъл го само за дестинаците. Така че. Ага, изгасих огъня. Така. Но днес ще си говорим малко за новата фирма. За течна кайма. Кайма кон в прадня. Много яка фирма. Много яка кайма. Която е много кайма. Много яка кайма. И за първ път го минах, дами и господа. Така, какво ще направя сега? Съм се лосира. Знаех се. Да не взех нитрото. И чао. Чао се. Не, никой чао. Просто си махна то сма. Fast forward, вече ме да бъдам. От скучинките. Така. Така, добре. И така да продължаваме някакви зъби жълти, наредени. Така, вземем нитро, просто поправка. Това ми е много яко. О, гъд, много не скарам. Така. И кога ще направя? Ще направя. О, изъвих. Неочаквано. Да, тъпото. И моята течна кайма е много сочна всъщност. От нея се трупат мазнинки.
което е много полезно да си направиш агнешки кебапчета. Така. Про, от всякъде бац. Про. Така. Па, джипката на Бойко Борисов. Опа! What the fuck? А, добре. Но къде бе, батко? А, what the fuck? Добре, тогава не го можете. Де два яте? О, ма къде? Добре. Та мак ме е много лесно. Да. Аз съм хип право на него. А, да. Оле, оле. Добре, сега ще изпея. На много яка песен за Борис от нашия клас, който е пълен мангуст. Пълна мангуст. Опа, камонаци. Така. И да, чуйте те. Борис е най-големият мангал в нашия квартал, но един ден той разбрал, че е най-големият цедал. Баща му се прибрал при своя си мангал и веднага му казал, че най-велики са Реал Мадрид. Така. Един ден питах този до мен, как е той роден с такъв черен зимен ден. Та-да! Това беше моята хубава песен. А, така, браво. Браво е. Джипката на Бойко Борис изгази за сила. Джин Клас Хирос. Така, оу, е. Опа, върках. И сега ще поръча. Знаех се. Ама този стънт никой не го може, никакъв дупленик, химикъв сти, кридел, мридел. И защо кридел ли се отказва, не знам. Защото има за джипката мен. Чудвам се, не. Ба, вече съм сериозен, макар че този тъмък глас не мога да бъда сериозен. Защо се отказа, приятели млади? Защо ако мога да правиш клипа, беше най-великия геймплеер? Всеки геймплеер би ти завидял, според мен. ОМГ! И аз съм хипер готър геймплеер. Така, ако си чува някакво прощение, това ще си говорих по скайпа. И човека не искаше да ми затваря. Аз си такова. Аз си заглуши микрофона. Значи. Някой ми пише, трябва да прекъсвам този епизод след тази гъбня. Така. Добре. Не, не. Нека, бос. И да. Това беше от мен, надявам се това видео да харесва. Чао.